Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как да си качите обява с варианти в eBay. Така, когато се впишете във вашият акаунт, в зависимост от това на какъв език е, би трябвало да имате инсталиран Seller Hub или на немски Cockpit. Тази начална страница, която изглежда по този начин. Отивате в активните обяви и след това изберете бутона Създай нова обява. Това ще бъде само с цел да ви покажа къде са вариантите и как може да ги настроите. Пропускам тази стъпка с каталогът на eBay и преминаваме директно към самата обява. Тук в началото си попълвате заглавието. Тук си избирате категорията и по-надолу, където пише варианти, съответно натискате Създай варианти. И тук трябва да ги опишете какви са те. Ако искате, използвате някои от тези, които са дадени тук. Или добавяте собствен вариант. И примерно, не знам каква беше точно категорията, нещо с телефони свързано. Примерно тук ще добавя цвят. И отдолу за цвят избирате да бъде примерно бял. Ако искате втори цвят, избирате още един вариант. Така може да си попълните колкото варианти вие желаете. Ако искате да добавите за атрибути още един, просто натискате бутона Добави. И както казах, ако не използвате тези, които са ви дадени по подразбиране, добавяте тук собствен атрибут. Атрибут номер 1. И ако искате да добавите опции към този атрибут, се добавяте опция 1, опция 2, примерно каквото ви трябва. И когато сте готови с вариантите, натискате Продължи. И съответно тук трябва да качите снимки към вариантите. Значи тези снимки тук ще бъдат в самата начална страница на обявата. Ще ви покажа след малко как изглежда. Ако искате да добавите към всеки един вариант снимка, съответно тук трябва да изберете дали искате да добавите цвят или да искате да добавите атрибут. Ще избера цвят и тук ще ви се зареди ново поле, където може да качите отново снимки. Съответно за белия цвят нямам бяла снимка, нямам бяла тениска. За червения цвят и за синия цвят качвате нещо, което е в синьо. Така, когато сте готови, виждате, че цветовете тук се промениха. И съответно, в тази таблица отдолу трябва да добавите цена и количество. Цената я добавите тук. Ако маркирате всички тези полета, може да добавите цена, която е еднаква за всички варианти. Примерно 9,99 и съхранявате. Трябва да внимавате дали вашият компютър е с точка или запетая и какъв вариант на цената ще изберете. Това нещо понякога, ако не ви даде грешка и публикувате обявата примерно с грешният знак, вместо 9,99 eBay ще покаже 999 като цена, така че трябва да хвърляте по едно око. Ако искате да промените наличните количества, избирате тук и може да си добавите някакво количество. Тук може да добавите SKU номер, ако имате такъв. И когато попълните всички тези неща, просто съхранявате и затваряте тази страница и eBay ще ви изпрати автоматично към първоначалната страница. И виждате, тук се появи само тази снимка, която качих в първото поле за снимки. Тук трябва да кажете дали е продуктът, който продавате, нов или стар. И съответно попълвате всички задължителни полета. В принцип, колкото повече полета попълните, толкова по-добре за eBay и за вас, защото когато клиентът търси по някакви критерии, вашата обява ще бъде показана на преден план, ако тя отговаря съответно на критериите, които търси клиентът. Така, тук си попълвате описание, което няма да пиша в момента. Няма да се спирам на всички тези неща, които съм обяснила вече в друго видео и когато сте готови, просто съхранявате обявата и я публикувате. Така, когато обявата е готова, просто кликате отгоре и сега ще видим как изглежда.
Ето тестовата обява. Всички снимки, които качихме, са отбелязани тук. И когато изберете цвят, имате опция да изберете една от тези подкатегории, опция 1 или опция 2. Когато изберете различен цвят, всеки път се сменя и самата картинка, ако сте си качили правилно снимките. Така, ако се върнем обратно в редактирай, ще можем да променим отново вариантите. Отиваме на варианти и отново редактирай. И тук може да добавите или да изтриете нов вариант. Така, тук в eBay може да добавите снимки единствено за една от тези възможности, или за цвят, или за атрибут 1. Ако избера в момента атрибут 1, eBay ще изтрие вече качените снимки, които сме качили за цветовете. И съответно тук ще се появят другите две опции, които записахме в вариантът атрибут 1. Така, ако не ви харесват тези варианти, които добавихме, може отново да ги промените и да изтриете или да добавите нов вариант. Тук ще използвам, да речем, тези, които са дадени, като когато кликна от тях няма да избирам допълнителни подварианти и директно ще съхраня. Тъй като преди малко изтрих снимките, сега ще се върна обратно. Виждаме, че в това меню в момента има единствено категорията цвят, защото само тази категория, т.е. този вариант, има подварианти. И пак ще си добавя някакви картинки. Така, по същия начин тук си добавям цена, съхранявам. И сега ще видим каква е разликата между тези две различни опции за вариантите. Отивам най-отдолу и съхранявам. Отварям си обявата. Така, когато кликна на вариантите, виждам, че само цветовете са налични и тези, които оставихме празни, без да добавим опции за тях, съответно не са качени тук. И съответно по този начин може да си качите обява с варианти и да ги промените, ако желаете.